различие, което е нормално да има различие, тогава аз играя ролята на арбитър и последна инстанция, което е също задължително. Но така или иначе смятам, че и на двамата мога да благодаря. Благодарение на това ръководство, ние сме на наистина солиден аванс и сега задачата да го запазим. Не смятам, че има някакъв сериозен проблем. По време на време има дискусии, има различия, а как да бъде иначе? Ако не е иначе, те няма са личности. На това са силни личности, силни характери и аз съм доволен от моята съвместна работа с тях. Добре, има ли недоверие към вас от страна на привърженост? Аз искам да ви кажа нещо. Не знам откъде виждате тези недоверия. Оня ден ви слушах едно предаване, понеже ви познавам като силен журналист. И това предаване, реакцията е не случайна. Се говорише за някакви кризи, за финансови кризи. Аз мога да задам един въпрос, така кротичък на вас, понеже сте от приятелска телевизия. Не знам колко е вашата заплата, но ако сравним с заплата на нашите футболисти, вие сте във финансова криза, не ние. И мога да ви кажа съвсем определено, че отбора, както виждате, работи комплексно, и школа, и клуб, и първи отбор. Привличаме юноши. Не виждам недоверие от някого. Но ние сме отбор от личности, хора, които имат своята позиция, могат да изразят някое недоволство, да изразят претенции. След това събираме, изясняваме си нещата и ги решаваме. Не може да иначе. Но това, което днеска се пише в един известен вестник с главен редактор, който ми се обади сам и обеща да ми се извини за една катастрофална лъжа, говоря за Седен ни спорт. Обеща да се извини лично, ето аз заявявам, защото това е записано, за лъжата, че отбора не бил, че била собственост на Васил Божков. Днеска отново има колосални лъжи за това, че ЦСКА се източил. Искам пред всички да заявя. Нито един лев, откакто аз съм президент, вероятно и преди това, но не мога да говоря преди това. В тези години и половина от ЦСКА в друга посока не е излязъл. В ЦСКА влизат пари, но не излизат. Така че като лъжете, по-нормално, колеги, моля ви, по-така в някакви нормални граници лъжа. Канал 3. Господин Томов, в тази връзка казвате, че няма финансова криза, а тези продажби буквално седмица при началото на шампионата. Как се обяснява? Всички тези продажби на финансова основа, или така наречено да ги наречеме като замисъл, като схема, са били обсъждани в края на декември. Пак казвам, аз нямам никакви различия с старши треньора по това, че трябва да имаме по-укрепване на всички постове, повече вариативност, повече хора. Нормално е. Но трябва да кажа, че процесът за Валентин Илиев, знаете, че опитахме Норвич, беше решено за Норвич, не се получи по чисто технически проблема, именно липсата на работна виза, след като договора беше подписан. Паралелно с това, спортно-техническото ръководство е говорило и с други отбори, излезе такъв вариант, състезателя също пожела да има развитие, неговите менеджери. Така че ние все пак търсим комплексно решаване, и спортно-технически, и финансови, и други въпроси. Но искам да опровега и да кажа много определено и точно. Не е имало непосредствена, директна, финансова причина, която да ни е принуждавало да продаваме. Просто имаше политика, която в хода на подготовката се измени. И тук пак казвам, стой, че е прав. Ние порезахме загуби. Контузи се тежко Гърсейш, контузи се, за съжаление, и Настич. Все пак това ограничава вариативността в играта и ще помогнем на старши треньора да попълним тези загуби. Пага е това, което казахте, че... Господин Томов, преди година и 3 месеца, когато се смени в ЦСКА, първите неща бяха, че наистина ще се прави един много силен отбор, че ще има финанси за трансфери. И тази година и 3 месеца така просто сметка, че ЦСКА е взел повече пари от трансфери, отколкото е дал. Дали е така? Смятате ли, че е така наистина? Трябва да ви кажа, че това звучи доста, като доста силен комплимент за ЦСКА. Аз ще ви кажа един ефект, който вие сами анализирате като журналисти, но цената на нашите футболисти се качи значително. Виждате на какви цени продават другите отбори, главно Левски, своите звезди, които бяха доскоро. Виждате на какви цени са нашите футболисти. Трябва да ви кажа, че цените на Никола Войдинович, на Маркиниус, на Ней и на още една група, цял група футболисти надхвърлят 1 000 000 евро. И това изместване на цените на ЦСКА нагоре, Валентин Илиев, Велизар Димитров и всички останали, това показва, че отбора се котира много по-високо. Ако ние продължаваме така след една година, значително мога да ви кажа, че приходите ще бъдат естествено по-големи от разходите. Голямото умение е да купуваш ефтино и да продаваш скъпо.
И това е бизнес, и то е много сериозен бизнес. Вземете факта с кабус. Безусловно, ние 10 пъти увеличихме цената на кабус, само от това, че премина през ЦСК. И това се прояви реално. Други въпроси. Стефане, помолих аз мога... задавате въпроси. Нека да ви отговоря... Ма добре, дигни ръка. Вие си задавате въпроси. Има и други нека въпроси. Да ви отговоря с едно изречение. След една година ЦСК е на 13 точки пред вечия съперник и на 10 точки пред втория класиран. Точка. Други въпроси. Към Стойчо Младенов, към господин Томов, какви са били точно различията ви, за да се получат тези продажби, защото, колкото разбирам, има някакви различия и в двамата, това, което казвате. Какви различия са имали, да казахте при малко господин Томов, че са променили някои неща, финансова гледна точка и така нататък. Има ли различия между вас и Емо Костадинов и така нататък? Господин Младенов, пробвай да кажете. Нещата бяха добри. Откровено казано, има различия в мисленето, в вижданията, върху селекция, върху продажби. Аз съм безсилен да влияя на трансферната политика. Аз имам виждания. Моята дума, мисля, че в този момент най-малко се слуша. Това е истина. Сунтов, извинявайте, но не ли е малко странно все пак тренер до вас каза, че не се слуша неговото? Аз не мисля, че може да се каже нещо повече извън следното. Единственото различие, което аз съм установил, е по повод на продажбата на Валентин Илиев. Никакви други различия не съм установявал в продължение на 2-3 месеца. Намесвам се само по този случай. Намесвам се само тогава, когато виждам, че нещата са тръгнали. Искам да кажа, че според мене, и го казвам предито на Стойчо, е пресилено и насилие над истината да се говори за кой знае какви големи различия.